Здравейте! Аз съм Тони и днес искам да ви представя олекотените зимни завивки Easy Dream, които можете да откриете както в обновения фирмен магазин в Стара Загора, така и онлайн на easydream.bg. Понеже имам нужда да обновя зимните завивки от дома и обичам да се подготвям на време, а не в последния момент, дойдох на това готино място с отзивчив персонал с надеждата, че още днес мога да приключа с тази задача. А може моите наблюдения да помогнат и на вас при избора на перфектната завивка за студените нощи. Когато разглеждах предложенията, веднага ме впечатли лицевият плат на повечето завивки. 100% микрофибър, който е много мек на допир. Нямаше как да не обърна внимание и на плътността на продуктите с пълнеж от хипоалергенна силиконова вата. 300 грама на квадратен метър. Тази плътност гарантира топлина без усещане за тежест. Трислойното капитониране пък осигурява равномерно разпределение на пълнежа, така че формата на завивката не се променя дори след многократно пране. За мен това е ключово – да усещам лекота, но и сигурност, че завивката ми няма да се деформира. Видях, че тук предлагат и други видове качествени завивки. Такива с лицев плат от 100% памук Runforce, модели с пълнеж от вълнена вата или гъши пухи пера, варианти с долен плат от поларен плюш, както и такива с бамбукови влакна, известни със своите терморегулиращи, антибактериални и хипоалергенни свойства. Десените са най-различни – от едноцветни в неутрални или ярки цветове до по-пъстри модели с флорални или геометрични мотиви. Всички завивки се поддържат лесно в домашни условия, а положителните отзиви за тях подчертават лекотата, топлината и качеството на изработка. Направо не знам как ще избирам. Всичко ми харесва. Едно от най-хубавите неща е, че като директен производител на продуктите, фирма EasyTex гарантира много изгодни цени както тук в магазина, така и онлайн. Още сега можете да разгледате easydream.bg, категория зимни олекотени завивки. Ако се колебаете, безплатната консултация по телефон или чат ще ви помогне бързо да откриете идеалната завивка за вашите нужди. Пожелавам ви топли и спокойни зимни вечери с избраната от вас олекотена завивка Easy Dream. Последвайте Easy Dream в социалните мрежи и посещавайте easydream.bg, където ще откриете богато разнообразие на домашен текстил на супер цени.